Ние къде отиваме, мамо? Кой отиваме да видиме сега? Чичо Ивчо ли отиваме да видиме сега? И баба Йена. Да, мамо. И Чичо Ивчо и баба Йена. А другата Маги? Не, ще я видиме ли? Тя добричка ли е? Другата Маги ли не ти харесва? Сам ти сам баба Йена. Така ли, мамо? Взаимно смачкани и не смачкани. Да ги смачка. Да. За организацията, за гостоприемството, благодаря ви, скъпи приятели. Тук, мамо, тук гледай сега. Тук, мамо, при тати на стъклото на тати. Идвай, Лече! Идвай! Той има ли уши, мамо? Да. Ма нещо не чува с тях. Хапкаш ли, тати? Хапкаш ли пица? Ние къде ще спинкаме 2 дена? Каш При кой? Чумаян. Така ли, мамо? Здравейте! Здравейте. Заповядайте! Здравейте. Още не слушай, че така да носиш багаж, гледай, какво нещо. Това е играл. Нарисувам. Искаш да ти помогна нещо да нарисувам и пък виждал ли си Фомин? Да. Къде? Ще си махнеш всичко, колко ще събереш. Има ли сняг там от среща на покривчето? Да. Да, вали ли сняг, мамо? Пада долу на земята, мамо, виж и на колата има. Бягаш ли от Чичо Мариан? Ядосва ли те, мамо? Така ли прави? Давай, Слънчо! Мила на Мариан му излизал прасец. Я пипни снега, мамо. Какво тате? От какво бе, мама, те е страх?
Защото тати те плаши ли? Ма той мамо си играйка с тебе, ма. Е, сега пусни пикото и ще направиш един бип-бип. Хайде, мамо. Куче.